Никой не ме гледа още. Очаквам да се присъедините. Ето, първите 4 са на линия. Още малко се изчакаме да се присъединят още хора, за да може да започнем традиционните предколедни указания относно режима и как да избегнем килограмите. Нещо, което говоря последните 20 години. Не, че хората всеки път ме слушат, но все пак се чувствам длъжен, защото наистина има малцина, които наистина имат желание да се справят с тази ситуация. Само ако ме чувате, Красимира пише. Здравейте, здравей Красимира. Пишете дали от към звука и от към картината всичко е наред, за да може да започнем лека по лека да си приказваме няколко неща. Освен темата относно празниците и как да се справим с масите и цял хаос, който се получава около храненето по време на празниците. Здравейте, Георги. Също така се отделиме време, защото аз няма кой знае колко много неща да кажа относно празниците. Се отделиме време, ако имате въпроси, да ги зададете и да пренесеме разговора в малко по-различно измерение. Така че не е строго казано темата днеска празници, а и въпроси, които имате. Дали сте на режим, дали смятате да бъдете на режим, дали сте били на режим или просто се стремите да се храните здравословно и нормално, за да се чувствате добре. Също така става въпрос за спорта, също така бихте могли да зададете някакви въпроси. Така че лека по лека да започваме. Да, предстоят празници, то обратното броене вече е започнало, още 4-5 дена и започват масите. Много хора в момента са на пости, които се приключат скоро. Това е също така един елемент, който ние трябва да си го поговорим. Имам доста клиенти, които в момента са на постен режим и в последствие се трябва да искат и имат желание да минат на хранене с всякакви видове животински, така да се каже, продукти. Така че и това е един преход, който също заслужава внимание да се коментира. Виждам, че ме чувате и ме виждате. И може би предварително искам да ви пожелая щастливи и здрави празници, които предстоят. И това наистина е най-важното. В крайна сметка, днеска коментирахме с един приятел, че ние всяка година си пожелаваме следващата да бъде по-добра. И стигнахме до извода, че всяка следваща трябва да е по-добра, означава, че до сега не е имало достатъчно добра година. Значи това до някаква степен може да говори и да интерпретира човешката природа, която в основата си има така малко лакомия за все по-добре, но в крайна сметка трябва да сме доволни и да сме щастливи с малките неща, които се случват около нас и с нещата, които бихме могли ние да управляваме, защото да се тревожим за неща, които не зависят от нас, това няма абсолютно никакъв смисъл, само си остава тревогата и напрежението и стреса. Така че виждам, че има тази вечер хора, които биха искали да чуят и най-вероятно това са хора, които биха искали и да се справят с ситуацията на празниците. Което е чудесно, защото вярвам, че тези хора, които наистина имат желание да се справят с празниците и храненето и масите, те наистина ще се справят. И да се справя по време на празниците, това не означава, разбира се, да спазвам режима. Едно от първите неща, които искам да сложа на първо място като съвет, ако опитам да ги подредя по някакъв начин, и тук съм направил малко, затова си навеждам главата от време на време, съм правил малко бележки, е първо наистина да приемеме ситуацията. Да приемеме ситуацията и да не се съпротивляваме около това, което се случва. Защото в крайна сметка има традиции, има обичаи,
които трябва да се спазват и до голяма степен красотата на празниците се състои в тях. Затова, да, има празници, не опитвайте по някакъв начин да се абстрахирате от тях. Има празници, има традиции, има традиционни ястия, които трябва да се готвят и трябва да се консумират. Има срещи с роднини, любими хора и приятели. Има дълги маси, дали вечерни, дали обедни. И разбира се, това са няколко дена, които ни изкарват от обичайния ритъм. Защото, както винаги сме говорили, режима и нормалното хранене и правилното хранене са осъществими и биха могли да се случват без напрежение, когато ние сме в обичайното ежедневие. Така че, нека първо да приемем ситуацията. Да, идват празници, има неща, които няма как да ги избегнем, защото ако опитваме да ги избегнем, по-скоро се създадем напрежение вътрешно и с околните. Какво е това, което бихме могли да направим в крайна сметка, защото в тази ситуация има неща, които зависят от нас и бихме могли да ги направим. Така че, заедно именно с това да приемем ситуацията, бих могъл да кажа, че нека да оставим режима за няколко дена. Но да оставя режима, какво означава? Не е напукна диетолога да превърна всичко в свободен ден, но в крайна сметка бих могъл да оставя режима малко настрани и да остана в основните правила, върху които вече доста време има хора, които вече година, месеци наред работят. Да се храня редовно и да опитам и да се стремя да имам подредено хранене, да не прекалявам в количествата и по възможност да ям нещо по-хубаво и нещо по-малко мазно. Това е нещото, което би било достатъчно, за да задържи фронта, така че след празниците да може да се върнем много спокойно и гладко в режима. А защо редовно? Не малко пъти съм казвал, че редовното хранене е факторът, който ни предпазва до голяма степен от преяждане, защото ни предпазва от прегладняване. Така че ако ние не допуснем прегладняване, е много по-вероятно да се справим с това да бъдем умерени в една хубава празнична маса. Съответно, представете ситуацията на 24 декември, бъдни вечер предстои, цял ден се занимавам с подготовки на вечерята, дали това се готвя и се пазарувам, дали подаръците за любимите хора. Цял ден нищо не съм ял и изведнъж вечерта сядам на една много хубава, красива маса с неща, които обикновено не ям през останалото време на годината. В тази ситуация, който цял ден нищо не съм ял, съзнанието ми било ангажирано с много други задачи и по този начин ние сме претъпили глада, няма как да не прекаля. Така че, ако си поставиме като една грижа и един стремеж просто да се храни редовно. Нищо не пречи да стана сутринта да закуся. Даже не пречи по обяд да обядвам спрямо режима. Не пречи да изпълня и режима след обед. И вечерията вече сядам и ям това, което се яде и действам подобаващо ситуацията и празника. Съответно, следващия ми съвет е, че едно хранене да изпълня от режима в определения ден е по-добре, отколкото да не изпълня нито едно. Затова, да, може би не искаме да сме максималисти и да следваме абсолютно всичко, но в крайна сметка това, което позволява ситуацията, ако го направя, значи съм направил максималното и най-доброто за себе си. Така че не мислете сложно около нещата и около празниците. Оставете те да ви водят в този поток на емоцията, на празниците, на срещите, на светлините около вас, но в крайна сметка има неща, които вие можете да ги управлявате и най-малкото това е редовното хранене и умереността в всяко едно хранене през деня. Защото в крайна сметка никой няма да ми бута храната в устата, въпреки че има много майки и баби, които много настояват и много често там губиме контрол. Така че това е най-важно и най-съществено. Да се
следват някакви основни правила, да разбереме в крайна сметка, че това са празници, това е малък отказ от годината, който в крайна сметка не представлява преобладаващото време, защото ако един човек иска да се промени, да промени храненето си, да промени навиците си, и не говорим винаги за килограми, и прави един план от 6-7 месеца, в крайна сметка 5-6 дена, 10 дена от тези 300 дни в годината е наистина много малък отказ и абсолютно достатъчно би било, спазвайки някакви основни правила и проявявайки някаква елементарна дисциплина около храненето, ние да контролираме ситуацията. Няма кой знае колко назад да ни върнат празниците. И в крайна сметка, ако съвсем се проваля по време на празниците, в кавички да се проваля, защото в крайна сметка това е съзнателно решение, дали се ям и се пия безразборно и хаотично, без да се съобразявам с основните правила, не с режима, с основните правила, но в крайна сметка и 1, и 2, и 3 килограма да върна, ако успея в последствие да влеза в обичайните си мероприятия, т.е. да влеза в режима, да се върна в залата да спортувам или каквото всеки прави, тези поражения в кавички много бързо и лесно се елиминират и ние отново се намериме правилната посока. Така че на следващото място като съвет може да посочим това, че каквото и да се случи, колкото зле и да се справя, нека след това да се върнем в режима. Разбира се, тук има един капан, по-скоро в психологическа основа, има един капан, който хората се казват, сега спирам, правя каквото искам да правя или правя напук на всичко и в последствие се връщам в режима. Не е това начинът, защото режима, в крайна сметка, или спорта не е спасителен пояс. И не го възприемайте по този начин. Режима и спорта и всякакви други мероприятия, които хората предприемат, са неща от обичайното ежедневие. Така че вие не трябва след празниците да хванете спасителния пояс, а по-скоро трябва да се върнете в едно обичайно ежедневие. Така че каквото и да се случи, това е много важно да знаете, защото много често хората след празниците, поради това, че може би са се хранили малко по-различно, върнали са стари спомени от храненето, или просто защото се чувстват виновни, защото се чувстват провалени. Именно всяка тази емоция може да доведе именно до отлагане на започването на режима и подновяването на всичките тези неща, които правим в полза на себе си. И съм станал много години вече свидетел именно на това хора, които до празниците се справят чудесно и след това изчезват за месец и половина, защото не могат да се съвземат именно от това да се върнат в обичайните неща и обичайното хранене, което представлява нормалното хранене, дали в момента в режим или по-нататък, когато вече поемате сами отговорността за вашето хранене. Така че това е наистина много важен момент, да не позволиме на празниците и вероятните отклонения около режима да ни изхвърлят от играта. Чувството за провал, чувството за вина може да ни кара само да буксуваме на едно и също място. В никакъв случай подобни чувства и емоции не биха могли да са градивни. Да, ядох, качих 2 кг, ги качих, няма какво да направя. Сега това в общи линии, това са нещата, които биха могли да ви помогнат по време на празниците. И казвам, макар и да звучи много скромно като съвети и като малък брой, във всички тези години, които се занимавам с тази работа, съм виждал, че всякакви други съвети, които вероятно се прочете в интернет, и се слушате по телевизията и по радиото, всички тези съвети, да, те са хубави, те са красиви, но не са реално приложими. Именно защото хората са си хора, традициите са много дълбоко вкоренени в нас и трябва да подходим малко по-хитро и малко по-семпло спрямо ситуацията. Това е причината, поради който ви подканвам наистина да приемете ситуацията на празниците, да не се съпротивляваме много към тях,
а да опитаме и да видим какво е това, което би могло да направим в тази ситуация. И ако обобща нещата, бих могъл да ги поставя последния начин. Първо да приемем ситуацията, да оставя за малко режима, да се стремя към основните правила на храненето, които вече съм спазвал няколко месеца, т.е. да се храня редовно, да се стремя да не прекаля. Това са двете неща, които изцяло зависят от нас. И оттам вече, ако имам възможност да изпълня някой хранене от режима или някой по-хубаво хранене или един обяд да ми бъде по-лек и да до някаква степен да балансира деня, би било добре дошло. Няма причина да мислиме наистина по-сложно, но в крайна сметка най-важната стъпка е тази след празниците да успеем да се върнем в обичайните ни мероприятия, хранене, движение или каквото друго ние правиме, именно за да се грижиме за себе си. И говоря по този начин, защото съм сигурен, че не всички хора, които в момента се включат или всички хора, които се гледат видеото, са хора, които са на режим или хора, които са мои клиенти. И има хора, които се чувстват уверени, намерили си собствения начин на хранене и го следват вече години. И именно за тях не се тревожа толкова, защото един човек, който вече дълго време е изградил навиците, едва ли 5, 6, 9, 10 дена празници или необичайно хранене, или 10 дена на море, или някакво пътуване до Италия, примерно, или италианската пица, се го изкара извън рамките и се го изхвърли от играта. Да, нормално е хората да се тревожат за положените усилия до сега и дали се успеят да задържа положението, но това се го направят само ако мислят спокойно и трезво спрямо ситуацията. Не е необходимо да вдигаме много високо летвата, защото вдигнем ли много високо летвата, най-вероятно няма да успеем да прескочим. И точно тогава идва чувството именно за провал, още по-лошо чувство за вина и именно всичко това се породи едно такова усещане за несправедливост, какво аз правих от септември до сега и как за 10 дена го провалих. Нищо не сме провалили, стига да успеем да се върнем в последствие на режима. Да, това е в общи линии нещата и съветите, които трябва да имате на ум и като инструменти да се справите в тази ситуация. Нищо повече. Да, може би някой се чуе или някой си помисли, се ходя на гости тази вечер. Добре, защо да не изям една салата преди да ходя на гости? Това е начинът, по който бих могъл да седна на празницата маса и да съм малко по-спокоен, не прегладнял, за да мога да контролирам количеството по-добре. Чудесно би било да го направите. Но ако мислиме за редовното хранене, вие вече сте го направили. Именно затова няма причина да влизаме в по-сложни и детайлни и пипкави съвети, които по-скоро биха могли да объркат малко картината и ситуацията. И поради това преди малко казах, че има вероятно и хора, които не са на режим в момента, има хора, които обмислят да бъдат на режим и любопитно се споделят, че вчера понеделник в БГ Радио в моята рубрика от понеделник, не знам дали има хора, които го слушат, опитахме наистина да дадем съвети и разделих хората на три групи, като първата група именно вече говорихме. Това са хора, които са на режими и се тревожат дали техните усилия се успеят да ги запазят или постигнатото се успеят да го запазят. Втората група хора, които вероятно има и в момента при вас, са тези хора, които обмислят след Нова година и са твърдо решени и режима и ослабването представляват част или единственото новогодишно обещание, че вече от 2 януари, може би тази година е 2, защото е работен ден, или 3, започват режим. И ставам свидетел наистина всяка година. Най-много работа имам между Коледа и Нова година. Това е именно този момент, в който хората се подготвят за този старт. И една трета категория хора, които казват, ще почвам след Нова година, но те няма да започнат след Нова година, ще започнат максимум 2-3 седмици преди лятната им ваканция.
Сега, за тези трета група хора, които се започнат малко преди ваканцията и се прибегнат най-вероятно на някакъв драстичен и крайен режим, всякакви съвети са абсолютно без полза и няма как да им помогнат да се справят с празниците, защото те не са решили да се справят с празниците. И именно част от вас и вие, които наистина сте решили да се справите с ситуацията на празниците, независимо от моите съвети или не, вие сте се справите с това нещо. Но за втората категория хора, които са абсолютно твърди и решени да стартират след нова година и сте го направят, тук има много важни моменти, които бихте могли вие наистина да посъветвате близки хора, ако в крайна сметка познавате такива, които твърдо са решили след нова година да започват режим. Тук е наистина много важно, и то го казвам наистина с драго сърце и не с цел да правя реклама, наистина е много важно да избера правилния режим и да избера правилния специалист. Именно защото тези хора, които са решили след нова година да започват режим, най-вероятно са се раздали по време на празниците. Натезало им на съвестта, чувстват се малко виновни, от преди празниците до след празниците вероятно са се качили 1-2 кг, може и повече. И много често решението за избора на режима и диетата или нещото, което се прави за да сваля килограми, много често е на емоционална основа, който означава какво? Избирам най-драстичния и най-коварния режим, така че бързо да влезе в форма и, разбира се, подсъзнателно да се самонаказа за моето поведение. Това е абсолютно грешен ход, защото тези хора, които се хранят нормално и балансирано, всеки един от тях знае, че всяко мероприятие на основата на воля, рано или късно, и на основата на търпението, рано или късно издисва. Така че един драстичен режим след празниците не би могло да помогне. Казвам го това, защото съм наблюдавал и мои клиенти, които са в момента на режим, малко или повече се отклонят от режима и решават след празниците да режат на половината храната от режима или да минат 5 дена кавички на вода, докато започнат режима, за да балансират нещата. Не дейте. Няма абсолютно никаква причина да го правим това нещо. В крайна сметка и от физиологична гледна точка, и от психологическа гледна точка, това е абсолютно грешен ход. От физиологична гледна точка, защо е грешен ход? Именно защото, казано много просто, тялото ни се притеснява от липсата на храна. Тялото ни не се притеснява от повечето храна, въпреки че понякога може да имаме киселини в стомаха. От психологична гледна точка, това означава, че искам бързо да се отърва от отговорността, която трябва да нося за моята подстъпка, който няма абсолютно никакъв добър възпитателен ефект. Така че, нека да сме готови да поемеме отговорността след празниците, ако ние сме се сгрешили с храненето, което сгрешили какво означава? Ядох малко повече или качих 2 кг. Тоест, не може да говорим нито за чак толкова голяма грешка и толкова голям провал, в крайна сметка, но нека да опитам след това просто да се върна в режима, а не да се самонаказвам или да гледам бързо да ми се размине, избирайки най-строгия хранителен режим, да отлагам стартирането на режима, защото първо малко се погладувам с ябълки и чай. Това няма абсолютно никакъв резултат и съм станал свидетел години наред, по-скоро връща ни назад. Шестия съвет възи именно за тези хора, които в последствие се искат да почват режим. Не е момента след празниците да се почвам строг режим, но и затова е важно наистина какъв режим се избера, за да стартирам работата. И още повече, нека да мисля за напред, нека да мисля поне до юни месец, а не до края на януари. Стартирайки режим след нова година, наистина нека плана ми да е дългосрочен. Когато ние поставяме по-дълъг срок, това ни дава малко по-голямо спокойствие, че можем да действаме спокойно и красиво спрямо храненето, а също така, че имаме възможността именно в подобни
откъси от годината, защото сега е Коледа, Нова година, след това се 14 февруари, Трифонов ден, след това се дойде Баба Марта, след това е 3 март, после Великден, въпреки тази година е късно Великден. Все се има по няколко 2-3 дена, които се налагат различно хранене. И ние, когато имаме поставен по-дълъг срок, когато имаме по-широко ни около врата, ние знаеме вътрешно, че бихме могли спокойно да реагираме и да се върнем в играта. Когато ние поставяме срок, това означава, че стискаме зъби. Когато ние поставяме срок в режима, защото имам клиенти, които казват: добре, така ли се храня докато сваля килограмите? Какво означава това, така да се храниш докато свалиш килограмите? Да, цял живот трябва да се храниш редовно, да се стреми да ядеш хубава храна и да не прекалява с количествата. Това е същността на режима и това е нещото, което трябва да остане при вас. А не, разбира се, аз да диктувам кога се е салата с сирене или кога се е пилешко месо. Това се го правите в един момент вие, но тези навици, тези принципи на храненето са тези, които трябва да останат. Така че, да. И наистина в цяло това вярвам, че всеки, който има наистина желание да се справи с килограмите, с храненето по време на празниците, се справи с храненето в празниците. След празниците, аз се пусна един въпрос и бих искал наистина всеки да сподели искрено как се е справил с празниците и как се е справил с неговия приятел Кантара. И то ще бъде интересно и любопитно да го коментираме в едно следващо включване. Ако имате някакви конкретни въпроси относно празниците, ако имате някакви конкретни въпроси относно режимите, които изпълнявате, или бъдещи режими, или начин на хранене, които изпълнявате в момента, с удоволствие се отговоря. Няма да ви изморявам тази вечер толкова много и няма да ви държа до късно. Разбира се, ако вие решите да ме държите, аз си остана. Така че с удоволствие бих отговорил на всякакви въпроси, които имате относно режимите. И тук се въртя нагоре-надолу малко коментарите, за да ги проследя. Така че нещата не са чак толкова сложни, колкото може би сте ги мислили. Не са чак толкова и прости. Изискват по-скоро една проява на дисциплина около основните правила на храненето и това било абсолютно достатъчно, за да се справиме с празниците. Хората, които имат навиците, хората, които цял живот се хранят редовно, умерено и се стремят да ядат хубава храна, тези хора никога не биха потърсили съвети как да се справят с празниците. Това, че някой човек иска да му бъде казано как да се справи с празниците, вероятно означава, че се тревожи за изграденото до сега или се тревожи за това, че все още модела му на хранене и поведение не е достатъчно устойчив. Защото, както сме говорили, новите навици се изграждат бавно, а старите навици се елиминират още по-бавно. Не е случайно и може би се повтарям, но числото 2 всъщност фигурира и в психологически, и в физиологичен аспект. Тоест физиолозите и медицината какво казват? Че тялото 2 години след свалянето на килограмите, в следващите 2 години, все се стреми да се върне на старите килограми. Това е защото ние, когато сваляме, реално излизаме от зоната на комфорта на тялото, защото тялото си балансира хормоните, да балансира си вътрешните процеси и когато ние сваляме килограми, затова не е препоръчително бързото и ударното сваляне на килограмите, тялото се стресира и се стреми да се върне. Съответно, сваляйки 10 кг, може да сме спокойни и сигурни, че тези 10 свалени килограма са си наши наистина след 2 години, след като ги поддържаме. В чисто психологически аспект, цифрата 2 къде фигурира? Да, популярно е, че новия навик се създава в рамките на 6 седмици при постоянно повторение, но двойката се среща именно в разрушаването на старите навици, които казват, че стария навик се елиминира в рамките на 2 години при наличие на нов навик и постоянно повторение.
Така че старите навици, колкото и да се чувстваме уверени в третия, четвъртия месец, да знаете, че са там и ни дебнат. Затова малко мислене трябва да влагаме в тази посока, за да може и навиците, и килограмите, постигнатите, да ги превърнем наистина в наши килограми, които ще бъдат устойчиви и няма да изискват огромни усилия и огромно мислене. Имаме един въпрос от Маринела. Сега се го показвам, за да го видят всичките. Кои са най-натоварващите комбинации от храни по време на празниците? Присъствал съм на много различни маси всички тези години по време на празници, дали става въпрос за коледната маса, дали става въпрос за бъдни ветер, дали става въпрос за нова година. Не знам дали сте ме чули да разказвам, примерно 12-та ми година, 15-та в България, присъствах на една маса бъдни вечер и може би професионално изкривяване, преброих, че човекът срещу мене изяде 40 сърми. Да, малки са били, но все пак са 40. Така че натоварващите комбинации не би могло да посоча някаква комбинация като най-натоварваща, а по-скоро като натоварващо бих посочил количеството. Въпреки че това, което създава по-големите проблеми по време на празниците, който създава проблеми, не най-големите проблеми, е комбинацията във времето, т.е. едно по-продължително хранене, което много често е съчетано с алкохол. И тук се пропуснах един от тези съвети, важните. Обикновено празниците маси, дали Коледа или бъдни вечер или Нова година, са по-дълги във времето. Именно там трябва да измислиме начин, по който за кратко да прекъснем процеса на хранене, така че да влеземе в рамките на редовното и подреденото. Съответно, давам идея. Отивам на гости, сядам на коледна маса, който почва от 12, се приключи към 5 след обед. Обядвам и нека да поискам едно кафе или чай от домакините. Начин, по който аз бих могъл да прекъсна известно време процеса на хранене, така че да успея в някакъв интервал да минат 2-3 часа, докато опитам десерта или тортата, която присъства на масата. Дали имам възможност за една разходка, някое време мога да предложа на останалите хора от масата една настолна игра да направим. Това са, може би, съветът, който е важен, да успеем поради дългото време стоенето на масата, да прекъсваме процеса на хранене. Така че това имате го на ум, е важно и би било доста полезно да го приложите. Така че относно натоварващите комбинации, да, количеството е важно, което ние трябва да го контролираме и в крайна сметка зависи всичко от нас. За съжаление, алкохол води до яденето и там нещата си вървят ръка за ръка в дълго време. Но каквото и да стане, стана, продължаваме напред по правилния начин за себе си. Усещам едно замислене в групата от хората тази вечер. Може би сте очаквали да чуете малко по-различни неща или просто сте малко по-спокойни относно това вече с храненето по време на празниците. Не виждам въпроси. Нямам аз повече мъдрости да казвам относно празниците и няма да усложняваме нещата. Абсолютно се бъде излишно да усложниме нещата в някакви крайни, строги неща, спазвай режима. Цел съм съвети, казите си болен, не ходи на гости. Неща, които абсолютно не са предложими и не са реалистични. Така че, ако нямате въпроси, се ви пожелая весели, светли празници, да бъдат здрави и нека да не си пожелаваме всяка година следващата да бъде по-добра. Наистина, всичко зависи от нас. Годината винаги ще бъде добра, ако ние се чувстваме добре вътре в нас и това го излъчваме навън. Забавлявайте се, почивайте се, в крайна сметка
Коледата и Нова година, особено Коледа, са много ценен празник, който носи невероятно красиви послания. Споделете ги с вашите близки и приятели и се сме на линия и се бъде на линия през цялото време, по време на празниците. Ако прекалиме на 31, може би на 1 няма да съм на линия, но в крайна сметка съм на линия за всякакви въпроси, всякакви проблеми, които трябва да решаваме. Се видим след празниците и наистина се искам да споделите как се справихте, за да коментираме няколко неща. Пожелавам на всичките весели, щастливи празници и хубава и приятна вечер. Благодаря ви за отделеното време и присъствието тази вечер.